състоя първото заседание на новия областен съвет, който се формира в резултат на проведените учебно-изборни конференции през пролетта и като последствие на състоялия се конгрес през май месец на Българската социалистическа партия. Като на вчерашния областен съвет беше избран новия председател на областния съвет в град Търговище и това е господин Явор Куюмджиев. Той ще ви представи новия състав на областния съвет. Благодаря. Аз преди всичко искам да кажа, че благодаря за доверието на другарите и съзнавайки отговорността я поемам и както до сега ще продължавам да правя всичко възможно в посока на утвърждаване на БСП в областта за всички населени места в цялата област и естествено с идеята да спечелим отново доверието на гражданите, с идеята да се представим много добре на президентските избори и дори да спечелим не само тук, но в цялата страна. С тази задача е натоварена и госпожа Весела Лечева, която в рамките на новото изпълнително бюро отговаря за област Търговище. Тя вчера беше тук, имаше огромното желание да дойде да се срещне с вас днес, но за съжаление неотложни ангажименти в други части на страната я отвлякоха. Но при всички положения имаме нейното обещание, че в най-скоро време ще дойде пак и всъщност можем да разчитаме изцяло на нейната помощ за всички наши действия от тук нататък. Едно от най-важните неща, които освен това дискутирахме вчера, беше и подготовката за партийното допитване, което започва от понеделник. Мога да кажа, че в цялата област нашите организации са направили необходимото, за да се проведе това допитване по правилата, които са утвърдени от Националния съвет. Близо 1500 члена на партията в цялата област ще вземат участие в това допитване. Даже в момента имаме отвънка наши членове, които се инструктират как точно да се гласува, не как, по какъв начин, а с технологията, в смисъл как е бюлетината и как да се попълни. Като това цялото е едно изключително интересно, ново преживяване, което БСП ще налага, особено в новото ръководство, именно допитването до всички наши членове за изключително важни за партията и за държавата решения. В конкретния случай въпросите са два. Единият е трябва ли БСП, т.е. как да участва БСП в предстоящите президентски избори? В коалиция или самостоятелно? Ако е в коалиция с кой? И т.е. дали в коалиция, дали с самостоятелно да подкрепи независим кандидат? И втория въпрос е с кои партии е допустимо да се започнат преговори за съвместни действия по президентските избори, като са дадени 8 възможни отговора. В допитването, както казах, ще вземат участие партийните членове. Направена е организацията и аз ще помоля Светли, може би да разкаже малко повече за Търговище, което се разбира се най-голямата организация. В другите общини също ще се справят, убеден съм, като задачата е на 3 юли вечерта резултатите да бъдат обобщени и изпратени в София. След това предстои решението какво БСП ще прави на президентските избори. И така, Светли, с няколко думи да разкажеш за Търговище като най-голяма общинска партийна организация в областта и така най-мащабна организацията. Има създадена общинска комисия за подготовка и провеждане на допитването. Тук е и нейният председател Пламен Петров.
Има и технически екип за обобщаване на данните от допитването. Организирани са 6 стационарни секции, в които ще се провеждат избори тук в града, като това ще става на 2 юли в събота от 9 до 1 часа, и има организирани 6 подвижни секции, като те ще бъдат като лъчове в населените места извън Търговище, по селата. Там с фиксирани часове ще минава тази подвижна секция, ще имат време хората да бъдат запознати с начина на гласуване, да им бъде обяснено, и е отделено необходимото време, за да могат всички членове на БСП по места да могат да гласуват, след което тази подвижна секция ще продължава за следващото населено място, като по този начин ще бъдат обхванати всички села от община Търговище. Има предвидени и такива подвижни секции за трудно подвижни и за хора, които няма да могат да се явят на място в секциите, да могат, ако изявят желание, да бъдат посетени в дома и да могат да дадат своите предпочитания за начина за участие на БСП на предстоящите президентски избори. Това е за сега от нас като основна информация. Още веднъж искам само да подчертая, че това няма да бъде последното подобно упражнение. Новото ръководство категорично пое ангажимент за взимане на всички важни решения по подобен начин. И от тук нататък за нас предстои само работа, така че наистина да дадем алтернатива на българските граждани на това управление и да можем да печелим избори. Това е от нас за сега. Някакви въпроси, ако имате, сме на ваше разположение. Освен от президентските избори, какви други задачи се поставяте от близко време? Една от основните неща, които според мен трябва да се случат, е това, което върви между другото в цялата партия, обединяването на, ако щете, хора с малко по-различни мнения, загърбването на личните, понякога противоречащи си интереси, защото нас обединява една идея и тя е много по-силна, отколкото личните дрязги. Това е едно добро предизвикателство, което смятам, че трябва да го постигнем. Конкретно, освен президентските избори и в цялата страна, и тук ние ще трябва да докажем, че сме алтернатива на това управление, че знаем, можем и искаме да влезем в властта, за да променим живота на българските граждани. Извинете. Други въпроси? Имате ли? Промени в областния съвет. Да. Благодаря. Щях да пропусна. Беше утвърдено ръководство на областния съвет на Българската социалистическа партия, като заместник-председатели са доктор Стефанов, председателя на Търговишката партийна организация, и Николай Черкезов, председателя на организацията в Попово. Трите дами, които са председателки на другите общински организации, Румяна Иванова, Нели Николова и Радка Рашева, бяха избрани за секретари. Така че спазваме традицията, която се е наложила през годините, че ръководството на общинските организации формира ръководството на областния съвет. Иначе той по сегашните правила и по начина, по който се представихме на последните местни избори, се състои от 15 човека. Мога и да ви ги изборя, но не смятам, че е чак толкова задължително.
Хубавото, което мене много ме радва, е, че освен регионалното представителство на всички общини, имаме и много широка възрастово представяне, като Ивелина Арсова, най-младата на 22 години, доктор Мирев с неговите 67 е най-възрастния, което дава перспектива, дава покритие и е предпоставка за предаването на опита и за ученето на по-младите, как да вършат работата. Между другото, Илия също е член на областния съвет. Други въпроси? Ими ако няма, благодарим ви много за вниманието, за времето, което ни отделихте и до скоро. Ще чакаме резултат. Да. Благодаря.